България празнува 139 години от освобождението си. Добър вечер, аз съм Ина Виденова, а вие сте с новините на ТВН. Ето и част от акцентите в емисията. Тържества в цялата страна за освобождението на България. Отново опашки от камиони на Дунав мост. БЧК помага на деца на мигранти. Стотици русенци препълниха днес площада пред паметника на свободата, за да присъстват на тържествената церемония за 139 години от освобождението на България. Традиционно до паметника, наред с почетната рота от русенския гарнизон, застанаха и членове на клуб «Традиция». 33-годишният Мартин Календжиев идва повече от 15 години на всеки празник край паметника на свободата, облечен в четническа униформа. Младият трудолюбец от няколко месеца и председател на Дружество Традиция. Присъединява се към клуба преди повече от 10 години. Интересна истината беше точно на 3 март и видях тогавашните членове тук, които бяха пред паметника, и реших, че това искам и аз. Всяка година, когато идваме на 3 март, ние искаме да допринесем, да повдигнем патриотичния дух на обществото и то да се припомни, виждайки нас, да се припомни същите тези стени, които са изобразени тук на паметника, точно от руско-турската война и от опълченското участие в нея. Нашите униформи са точно като на опълченците, оръжието, което носим, е също опълченско, с такова оръжие, даже може би и точно с това са воювали нашите опълченци. Ние искаме да припомним това и по този начин да допринесем да се познава повече историята. Мартин разказва, че е радостен, когато той и колегите му са гости в училища и детски градини. Още повече, че децата са подготвени и изключително любопитни към това, което те им разказват. Допълва, че това, което искат той и колегите му, е да научат децата повече за историята по достъпен начин и да запалят в тях пламъче, което да не угасва. На днешния празничен ден площадът в центъра на града се препълни с хора. Десетки родители бяха довели децата си, за да присъстват на тържеството. Маршове звучаха в изпълнение на Общинския духов оркестър. Почетна рота от Русенския гарнизон бе строена край паметника, а присъстващите бяха поздравени от областния управител Стевко Бурджиев. За упокойна молитва в памет на загиналите и благодарствен молебен за освобождението беше отслужено от негово високо преосвещенство русенския митрополит Наум и свещеници от епархията. В края на тържеството по традиция, паметникът на свободата беше отрупан с звенци и цветя. С богата програма във Велико Търново бе отбелязан националният празник на Република България, 3 март. Проявите започнаха пред сградата на общината с военен ритуал за издигане на националното знаме. С богата програма във Велико Търново бе отбелязан националният празник на Република България 3 март. Проявите започнаха пред сградата на общината с военен ритуал за издигане на националното знаме на Република България. Ученици изпълниха литературно-музикална композиция «Аз съм българин», а кметът на старата столица Даниел Панов поздрави събралите се великотърновци и гости на града. За девета поредна година бе връчена и наградата 3 март, която се равнява на 6000 лева. Тя е учредена през януари 2008 година с решение на Великотърновския общински съвет. Присъжда се на курсант или студент от Националния военен университет Васил Левски. Тази година носител на наградата е курсант-старшина Борислав Валентинов Тодоров от Русе, петокурсник в факултет Общо войскови на Националния военен университет. Академичната награда 3 март не е просто едно признание на усилен труд. Тя е и отговорност. Отговорност да се продължи в същата насока и отговорност да се полага още повече усилен труд. Всяка година един от организаторите на честванията по случай 3 март е Националния военен университет Васил Левски. Висшето учебно заведение с най-дълга история в страната ни, което е и първата национална институция в свободна България. По случай националния ни празник, слово произнесе и началникът на Националния военен университет.
Защото образованието винаги и навсякъде е стратегически въпрос. Знаменателно и това, че наградата се връчва на 3 март, националния празник на Република България. Денят, в който всички ние подаваме почет на онези смели мъже и жени, воювали и дали живота си за освобождението на България. Честването на националния празник в старата столица продължи пред паметник Майка България с празничен богослов и военен ритуал за полагане на венци и цветя на признателност. По традиция след официалната част се заформи голямо търновско хоро с участието на детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче. Част от програмата е изложба и анимация, оръжия и документи от руско-турската освободителна война, организирани от клуб Традиция Велико Търново. Традиционно празничният 3 март завършва с аудиовизуалният спектакъл Царевград Търново. Звук и светлина. На националния празник на България 3 март родолюбиви българи по традиция почетоха празника, като изнесоха българския национален флаг на балконите си. Знаем ли обаче как точно трябва да поставяме родния триколор? Вижте в следващото видео. Знамето е национален символ, който изразява независимостта на българската държава. Обърнатото знаме обаче символизира състояние на война. Знаем ли как се поставя българското знаме? Предполагам, че знаят, но просто някой не е помислил точно как трябва да се сложи. Най-вероятно знаят. Той е на война, то не се слага в обратния ред и българското знаме няма герб, защото масово се купуват китайски знамена, на които е изобразен българския герб, защото са по-евтини и хората си мислят, че са направили голямо добро. Това означава, че не знаят как трябва да се сложи. Просто. Въпреки хубавата идея да поставят трибагреник на домовете си, няколко русенци се изложиха, поставяйки го грешно. Някой пък направо защипаха флага на просторите си заедно с прането. Последните години хората вече празниците не ги почитат в смисъл, в който едно време са били, ами вече всичко е като част от ежедневието, ли как да се изразя. Няма смисъл в това, което правят. Просто защото е 3 март, трябва да сложат знамената по терасите и така. Няма знамена, както съм виждала в Америка, без повод, без празник. На всяка къща си има американското знаме. А тук няма. Само когато развявам и шими 3 метра ли сега най-дългото знаме, Дечесла, тогава на празник. Но не и да бъде постоянно. Просто децата да се възпитават от малки. Българският трибагреник трябва да изглежда по строго определен начин и да бъде поставен по установени правила, защото той не е просто парче плат, а изразител на национална идентичност. Да живее България! 3 км беше днес преди обед опашката от товарни автомобили на изхода на контролен пункт Дунав мост Русе. Причина за струпването този път се оказа временно спиране на движението на тежките камиони вчера след обед. Леки и товарни автомобили с часове чакаха, за да преминат границата тази сутрин, видяйки пътни. 2-3 часа ли? Не знам колко е часа. Значи от 6:30. По-бързо ли минавате? Не. Това е... Нарушаваме всичко тук на опашките. Трябва паузи да се правят, много работа. Всичко е ужас. Сега нямам представа какво се случва, но час и половина чакам. За сега днес е добре. Да се надяваме и за бъдеще да бъде така, но нямам идея. От един час някъде. Да. Ами... Що горе, бързо се движи, за разлика от друг път. Сме чакали с часове, 6 часа, 7 часа. Днеска, какво бива? 6 часа, да. Днес да не работят добре. България. От Агенция Пътна инфраструктура съобщиха, че в неделя, на 5 март, ще има ограничение на движението за тежкотоварни автомобили. Допълнително натоварване на пункта отново създаваше факта, че колите, влизащи у нас, трябва да имат задължително закупен винетен стикер.
Пътна полиция разработва от близо месец карта на най-опасните пътища в страната. Целта е анализ на причините и набелязване на мерки за намаляване на тежките катастрофи. Сред девете най-рискови пътни участъци, челно място за изминалата 2016 година, отново заема отсечката Русе-Бяла. Пред камерата на ТВН експертът по пътна безопасност и бивш шеф на КАТ Алексей Стратиев заяви, че пътна полиция има задължението да предоставя ежегодно на Агенция пътна инфраструктура данни за всички произшествия. От своя страна АПИ би трябвало да предприеме мерки за отстраняване на причините за тежките катастрофи, но това не се случва години наред, най-вече поради липса на средства. Пътя Русе-Бяла е един от опасните участници от републиканската пътна мрежа, но трябва да се знае от това, че не целият участък е опасен. Тоест, навлизайки в един такъв участък, хората би трябвало да си повишат вниманието, но това са определени точки в този път. От Русе-Бяла те бяха около 6 точки, ако не ме лъжи памета, където се случваха тези происшествия. Трябва също така да се знае, че ежегодно, всяка година, пътната полиция на база на установените происшествия с загинали и ранени и прочие, обобщава информацията за страната и я подава на пътната агенция с конкретни места на происшествията. Те са в рамките на няколко стотин метра обикновено. И задачата вече на пътната инфраструктура е да състави комисии, да огледа тези точки и да прецени какво води до това там да се случват много често происшествия. Това би могло да бъде пътната настилка, обратния вираж на завоя, много остра крива. Просто специалисти оглеждат пътната инфраструктура и преценяват какво трябва да се направи. За съжаление това почти не се случва, защото винаги липсват средства. Давам като положителен пример пътя Созопол-Бургас. Сложи се на най-простото решение, една мантинела в средата. То не е да предпази това някой автомобил да не навлезе, просто всеки водач вече се пази от мантинелата, не предприема неправилно изпреварване. Там загиналите изчезнаха. Цялото интервю на Асен Иванов с Алексей Стратиев гледайте утре, 4 март от 19 часа в предаването Детектор. През последната година все повече деца-бежанци пристигат в България без родителите си. Приют за деца към Български Червен кръст Русе приема тези деца чрез прокурорско постановление и им осигурява подслон, храна и дрехи. Децата, които са били настанени тук през последната година, са от Сирия, Ирак и Афганистан. Възпитателките от приюта разказват, че другите деца ги приемат много добре и бързо свикват с тях. На различни празници децата на бежанци дори се включват в инициативи. Изработват мартинички, правят апликации и различни други неща. През 2016 година в приюта за деца са настанени 8 деца чужди граждани мигранти. Едно от тях е било придружено от майка си, поради факта, че е било в много ниска възраст. Трудността при работата с деца мигранти се поражда от факта, че трудно общуваме. Те ни говорят на български език, използваме, често контактуваме с преводачи, за да можем да комуникираме. Затруднение е факта, че те нямат здравни осигуровки и случаите, в които е необходимо да им бъде оказана някаква здравна помощ, всъщност социалната услуга приют за деца заплаща за здравните грижи. Децата, които пристигат тук, нямат здравни осигуровки и случаите, в които се налага да им бъде оказана някаква здравна помощ, социалната услуга приют за деца заплаща за здравните грижи. Има случаи, в които децата е необходимо да приемат медикаменти, а тези медикаменти не се предлагат в нашата аптечна мрежа. В такива случаи се налага децата да бъдат хоспитализирани, да им се проведат съответните изследвания и да се назначат нови медикаменти. Престоят на децата в приюта е до излизане на съдебното решение от Русенски районен съд. След това те се настаняват в съответните бежански центрове. Русенският университет Ангел Кънчев е на първо място сред висшите учебни заведения в страната по мобилност на студенти в държави извън Европейския съюз. Престижното отличие идва едва на втората година след отпускането на финансиране по Еразъм за страни извън еврозоната и на 300-та годишнина на програмата.
17-та учебна година вече русенската Алма Матер работи по програма Еразъм, а над 1500 негови възпитаници са посетили десетки европейски държави, където са почерпили от университетското образование там. 120 пък са преподавателите само през 2016-та, които са обучавали студенти в чужбина. Във всички всъщност европейски държави и в държави извън Европейския съюз имаме подписани около 270 билатерални споразумения за осигуряване на условия за мобилност на студенти и преподаватели. В надпреварата за първото място в класацията за мобилност в страни извън Европейския съюз са участвали 20 от общо 52-те висши училища в страната. Какво означава обаче престижният грант за русенската Алма Матер? Мобилизация означава и отговорност, означава и запознаване с условията за работа в другата държава, означава и социална приобщеност. 450 000 евро е бюджетът на университета за страни извън Евросъюза и малко над 350 000 евро за държави в Европа по програма Еразъм. С тях се покриват пътните разходи на студентите, както и месечните стипендии от по около 500 евро. Сред възпитаниците на Русенския университет, обучавали се в чужбина, са четвъртокурсниците Михаил, Владимир и Цветан. Тук учат в специалността компютърни науки. През 2015 са били в Белгия. Можахме да научим неща, които в нашия университет нямаше да имаме достъп до. И по този начин искам да кажа, че нашия университет не предлага хубави неща, просто там предлагаха малко по-различни неща. Ние си избирахме образователната програма и решихме да заложим на неща, които не знаем, за да научим нещо изцяло ново. И смятам, че беше много полезно. Благодаря на теорията, която бяхме учили тук, ни беше много лесно да я приложим на практика и доста бързо научихме много различни неща. Освен в Белгия, Михаил е бил по програма Еразъм и в Естония. Задачата ни беше да напишем научна статия и се водеше практика. Само след няколко месеца студентите ще получат бакалавърските си дипломи и тримата искат да останат да работят в България. За сега не ги спира факта, че заплащането тук е по-ниско за разлика от чужбина, както и това, че вече има доста IT специалисти в страната. Хляб има за всички. Някои хора наблягат само на практическата подготовка и оставят теорията много на заден план, но това в сложни проекти и в трудни ситуации винаги води до лоши резултати. А Русенският университет е в очакване на своите гостуващи студенти по програма Еразъм. През втория семестър те ще са два пъти повече – 60. За първи път ще има младежи и от Китай. А сега с поглед към международните теми. Македонският президент Георги Иванов отхвърли призива на ръководителя на европейската дипломация Гедерика Могерини да даде мандат за кабинет на Зоран Заев. Могерини отправи призива си след поредица от срещи в Скопие с лидерите на политическите партии в страната. Тази на Социал-демократическият съюз в Македония Зоран Заев заяви след среща с Федерика Могерини, че Европейският съюз очаква бързо и мъдро решение за кризата в страната. Всички политически лидери и особено тези, които имат институционални отговорности, имат задължението да намалят опасната риторика. Целта е да се избегне превръщането на политическата и институционалната криза в междуетнически конфликт или още по-лошо в геополитически. По-рано Русия обвини Албания, НАТО и Европейския съюз в опит да наложат проалбанско правителство в раздираната от политическата криза Македония. По повод 3 март ни поздравиха държавни глави, сред които президентите на САЩ, Русия, Палестина, Пакистан, папата и кралят на Белгия. Те изпратиха поздравителни писма до президента Румен Радев. Отправям топли поздрави до ваше превъзходителство, както и до вашите сънародници по този щастлив повод. Националният празник на България. За всички българи аз сърдечно изпращам благословията на всемогъщият Бог, се казва в посланието на Светия Отец Папа Франциск. Президентът на САЩ Доналд Тръмп отправи най-искрените си пожелания към България и българският народ по повод отбелязването на годишнината от освобождението на страната. Писмото на руският президент Владимир Путин гласи: «Приемете сърдечните ми поздравления по случай националният празник на Република България. Този празник напомня за славните подвизи на руските войни и българските опълченци». Кралят на белгийците Филип предава на българският държавен глава Румен Радев
Своите поздрави за щастие и здраве, той изразява надеждата си за съществуване на отношенията на приятелство и сътрудничество между двете държави да бъдат задълбочени. Земетресение с магнитуд 5,5 по Рихтер разтърси окръг Адъяман в югоизточна Турция. Петима души бяха ранени, има и разрушени сгради. Епицентърът на земетресението е бил в района на град Самат. След първия трус са последвали 4 вторични труса, като най-силният е бил с магнитуд 4,4. Кметът на Самат Юсуф Фарат каза, че най-малко 5 души са ранени, а няколко сгради в Самат и околните райони са били разрушени, включително и едно училище, сградата на кметството и на валийството. Фарат посочи, че няма пострадали в тези сгради, но земетресението е предизвикало голяма паника в града. 4 екипа от 35 спасители са изпратени в района на бедствието. Какво каза още Боян Петров пред русенската публика, ще научите тази неделя от 19 часа в предаването «Спортът отблизо» само по ТВН. Футболен клуб Левски има нов старши треньор преди дербито с ЦСКА. Това е Николай Митов, който заменя уволнения Елин Топозаков. Митов се завръща за втори път на този пост, след като беше уволнен през 2013 година, когато сините изпуснаха титлата. Какво каза Елин Топозаков след освобождаването си, вижте следващото видео. Официално и по договор, по взаимно съгласие, но искам да подчертая и да кажа, че не по мое желание, точно преди мача в събота. Така че наистина разделата е факт, но пак ще го повторя, не по мое желание. Искахте да изкарате мача с ЦСКА София или как точно стояха нещата? Няма значение какво съм искал. Сега най-важен е мач в събота. Не искам да нагнетявам допълнително напрежението. Важно е момчета да имат спокойствие, да излезат да покажат това, което могат и да спечелят мача. Какво им казахте на тях сега, говорихте ли с футболистите? Да, разбира се, пожелах им успех като нормална европейска държава. Разделихме се съвсем нормално. Написахме едно единствено писано нещо на дъската. Win the game! Така се разделяме. Още новини може да намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.